Нашата група смята, че един от важните въпроси е въпросът за чистотата в училище. Смятате ли, че чистотата в нашето училище е на добро ниво? Според мен чистотата в нашето ниво е на добро ниво, но определено може да се постигнат нови нива на чистота в нашето училище. Може би по-голяма хигиена, може би по-добра хигиена да спазват учениците, също много по-добре ще подобри. Госпожо Тодорова, ние сме училищни репортери и се вълнуваме за чистотата в училище. От кога започнахте работа тук? Значи от 2007 година започнах работа в това училище до ден днешен. Смятате ли, че чистотата в училището е на ниво? Да, смятам, чистотата на училището е на много високо ниво. Стараем се колкото можем да поддържаме хигиената с помощта на учителите, които учат децата на хигиенни навици и се надявам и наистина хигиената е на ниво. Госпожо Василева, като отговорник за чистотата в училище, смятате ли, че учениците проявяват уважение към труда на хигиенистите? От наша страна се полагат много усилия, за да държим едно високо ниво на чистота, като се съобразяваме с абсолютно всички изисквания от РИОКОЗ. От учениците има още какво да се желае, но ние вярваме, че съвместната ни работа с учителите и учениците за в бъдеще ще имаме големи успехи. Училището ни ще поддържа реномето на едно образцово и чисто училище, каквото е в момента. Кои са отговорни за чистотата в класните стаи? Чистачките и учениците. Чистачките са отговорни за пода, учениците за чиновете. Аз и с ученичката ми почистваме чина ни всяка седмица. Какви мерки трябва да се предприемат, за да се подобри хигиената в училището? Според мен трябва да се ремонтират женската и мъжката тоалетна и да се сложат сапуни и да се пусне топлата вода. Прилича ли ви липсата на топлата вода в училище? Наистина липсва топлата вода в училище, но поради авария, която се дължи смяна на тръби и водопроводи, на този етап сме така. Но се надявам най-скоро време да се поправят нещата. Знаете ли дали използваните от вас препарати са безвредни за учениците? Да, наистина препаратите са разрешени и са одобрени от ХЕИ, така че са безвредни за учениците препаратите, с които правим дезинфекция на тоалетни, чинове, коридори и така нататък. Какво ще препоръчате на двете страни за подобряване на хигиената на класните стаи, на коридорите и тоалетни? Препоръчвам на учениците да обръщат все повече внимание на обособените пунктове за отпадъци в училище. Вече събираме и разделно. Да се научат цветовете на кошчетата, кои отпадъци съответно за кое от тях са и да уважават труда както на учителите, така и на непедагогическия персонал, от който сме ние. От изказаните мнения по въпроса за чистотата в училище може да обобщим, че тя е на ниво. Преобладаващо е мнението, че учениците трябва да се включват активно в почистването на класните си стаи и да пазят чисто работното си място.